Така, здравейте хора, аз се казвам Ненката, снимам влог с кучето и да, ще видим след малко, защото да. Ето го кучето, ето на мене, трябва да го оставам и да тръгвам, защото закъснях за пореден път, когато да такова, всеки път закъснявам, не знам какво да правя с живота ми и така. Аре, виждаме след малко. И така, пресекохме улицата, сега трябва да го прибирам, защото се налага. И така, пожелайте ми късмет. Защо не го пораствам още 2 минути да го прибирам, защото мен пък ми се налага, тръгвам и да. Пожелайте ми късмет, да се прибера жив и здрав. И така. Ай! Ще се видим след малко. И така, хора, пресичаме улицата и продължавам. Ето кучето изморено. Аз трябва да го прибера и сега след мъничко, защото ми се налага, после трябва да тичам и така. И не знам кога ще се видим. Сигурно по някакво време, кое време не се знае. Да. Ще видим. И продължаваме. Ето като бензиностанция, коли, хора. Не искам много да снимам, да нямам проблеми. И така. Виждаме се след малко. Аре. И така, продължаваме с нашата разходка. Ей, сега го прибирам. Че и аз трябва да действам. Нали ви казвам, хора. Ей, тиче, моето момче, тиче. Тиче. Да те по-разхода още малко, да те прибираме и сега. Ще видим там като сме на това. Ай! И така, хора, още малко сме на полянката. И има баби, хора, не знам какво да правя. Където и да отива само хора има. Някакви очица там. Да не ги снимам. С кученцето яде трева, че го боли явно коремчето. И така. Ето къде се намирам. Сега се намирам на полянката до нас. Искам много да снимам. Да не ми направят проблем, че ги снимам в лицето. И така. Ще видим след малко, може би. Ай! Малко се поудалечихме. Ето тук децата дойдехме, което не е много хубаво, да не се вижда тяхните лица. Не искам да снимам в лицето. И така. Ето го кучето. Ей, сега го прибирам, защото ми се налага. И така, ще се видим. След малко може би пак. След някое време, като изчакам да си свърши работата. И така. Ето, колко много коли, много хора, много неща и така. Ето го тоя. И аз трябва да бягам, защото трябва да се налага. Просто живота ми е един, да не казвам какво. И аз вече писна ми този живот. Хапни още малко тревички да тръгваме, защото се налага на мен. Бяхме по едни пряки, там бяхме преди малко. Там от другата страна, там е стрелбище. И така. Просто един от вас един лайк. От вас просто един лайк. Да се абонирате за мен в YouTube, да мога да ме гледате и да можете да ми следите видеята. С камбанка, да не забравяйте с камбанка да ме гледате. Така. Айде, Франко, да тръгвам, айде, идвай. Ще трябва да си хода аз. Да хода да взимам братовчетка ми и заради това ми се налага, просто това е такова видео, където трябва да хода да взема братовчетка ми. И така. Айде, куче. Идвай, че трябва да те прибирам и аз да тръгвам натам. И не знам кога ще видим пак. Сигурно след някое време не знам кое време, пак. Скоро пак може да има някой клип, влог с кучето, не се знае и така. Хайде! Хайде! Ще трябва да тръгвам. И така. Виждаме се след малко. Хайде!
Ето сега съм пред нас. Бързам по най-бързия начин да го прибера и после да тичам. Защото трябва. Тук има някакви хора, магазини, работи и така. Ще се видим, когато сме си вкъщи. Ай, виждаме се. Кажи чао. Ай. Ами хора, това ще е за този клип. Надявам се ви харесва така. Абонирайте се, харесате. Това ще е по-кратко видео, защото бързам. Вижте колко часа стана. 4 часа. Мен ми се налага и аз затръгвам. И така. Аре, чао и до нови срещи. Виждаме се. И не знам и аз кога. Аре, кажи чао. Ай, ще трябва да тръгваме. Аре, довиждаме.